Здрасти! О, здравей, Крис! Ма точно ти ми трябваш. Влизай. Добре. Я ми кажи, каква е тази тройка по математика? Нали каза, че имаш шестица? И аз се радвам, шестица има. Спокове, тата, имам шестица. Как така шестица? В школа пише тройка. Къде видя тази шестица? Тате, нали от нова година приеха еврото? Еми така ги записват вече шестиците, като тройки. Какво? Тате, тройката е евро шестица, разбираш ли? Евро шестица. Къде ги мислиш тези глупости, бе? Представи си, че тройката е шестица по-старому. Аха, шестица по-старому викаш. Да. Как не се сетих сам? Ма как не се сетих, не знам. Не бе, сериозно, евро шестица. Евро шестица, било тройка. Да. Тя си докара лаптопа веднага. Ама я чакай малко, какъв е проблема? Аз казвам ли ви нещо, когато преди за училище ми давахте 6 лева, а сега ми давате 3 евро? 3! Ама, чакай малко, Ами същото е. Добре, хайде, че ще излизам с приятели, да. Айде. А как ви пишат тройките тогава? Това са подробности сега, смисъл. Чакай, Бега, взема му лаптопа. Евро шестици. Айде.